Здравейте на всички, аз съм Яни и приветствам ви в едно ново видео, в което днес съм с RoboCup и с Георги и ще разглеждаме ресурс пака, който ни позволява да гледаме с зрението на George Not Found. И той е colorblind, което означава, че не вижда цветовете, и аз съм подбрал този ресурс пак, който линк ще има долу в описанието, ако ви искате да го пробвате. И сега ще реагираме просто на всички тези цветове, защото наистина цветовете са различни и мен почка да ме боли очите вече от първата минута. Така, ако искате да почваме, първото, което забелязвам, ето това, сидовете са някаква... Розата. Да, розата е някаква... Това е попли. Вижте, в инвентара ми е червено, обаче иначе е черно. Я, аз искам да отида да убия една крава, да видя. О, е, там има крава. Ела. Аз съм го убия. Че съм намал. Георги е тъжен от живота. Дървото е наистина доста странно. Уу! Да, между другото, я. Дайте да забележите. Гекин вуд. Вуд. Гекин вуд. Добре, аз. Ааа. На мен ми бугна Майнкрафт. Тук даже има майка чили повече ачивменти, не съм сигурен. Да, между... да. Има супер много ачивменти. Иха! Наистина всичко, както се, ако забелязвате, е малко по-странничък, наистина. Да, доста странничък. О, има камък тук, мога да дойда и аз. Няма стоун ейдж обаче. А, не ми смей камък, моля това. Ще се караме. То тук е квеста за гетинка на апгрейд и него го няма. Да, точно това казвах и аз. Ето, гетинка на апгрейд. Аз между другото, о, крафтинга е доста различен. Вие от коя, кажете от коя версия почвате да играете Майнкрафт? Ага, ето го за... 1.16.5. 1.16.5 от тогава за първи път игра Майнкрафт. А, не. Някъде едно и кое беше, чакай малко. Да се сече. Точно е едно, да, една. Няма две все още. Аз почнах от 1 и... Мисля, че от 1.7.4. Аз съм от 1.8. Аз играл от доста малко, защото от мобайл съм играл в детската градина. Мобайл не ни интересува, го стара това за компютър. Ами добре, щом не е мобайла. Аз в детската градина си имах един стар компютър, на който имах Майнкрафт. Така че 1.5 някъде. Или не, това е старо всъщност. Това е по-старо от живота ми. Аз сега ще направя портал към Недера. Ябълките са черни. Като кол. Как? Как ще направиш портал? Айран ли намери, бе? Не, ага, лава какво намерих? Еми, то ти трябва айран. Е, тя ми кофа. Дали я дойда с тебе? Ако искаш лама, ще гледаш как се прави портал от професионалния гейм. Не, извиняй, аз намерих айран тук малко. Добре, дай да ти видим как ще направиш портал без айран. Ох, намерих айран, супер. И аз намерих. Все остава да намеряме малко кол и сме топ. Да, всъщност кол ще е добра идея. Крипър! Убий го ти, той ти го спамеш. О! Мина! Ааа, скелет! Помощ! Ааа, аз мина. Уди по скелета. Къде си? Янито, да. Той нищо не виждам. Уу, тая лава. Как ще я да падна в ня... на това? Уу, печката свети някак си едно такова жълто. Да, като лавата. Между другото, не знам дали сте забелязали, обаче като ударяте по нещо и не се отбелязва, че виждате, че го ударяте. Да, между другото. Еми, това си е типична такова. Мен не облет очите.
Абе, тоя паяк, ако спре да мрънка, ще бъде хубаво, нали? Да мрънка ли? Не ми да мрънка. Благодарим за кътването. Ох, как се правиш с апорта, ало? Не! Пуснах ли жреб? Опа, аз така развалих хлабата. Не, не е моя работа, това го правя. Яните се. Как ръжат криперите. Браво, Яне! Не! За нищо. А, аз ще иду да убия този ендърмен. Готово! О! Елате да убием ендърмена само, о, че... Портала изглежда... Портала изглежда бяло на... Лак! Сървър! Има лак в сървър! Има лак в сървър! Дома, майко! Бягай, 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 бягай! Има лак! Сървър лагна! Интернета ми! Не, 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 не! Бягай, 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 бягай! О, боже! Нидър изглежда ужасно! Ма кога я влязах тя? Робо, може са много лошо. Получавам 500 тика. Пусна си камерата. Фу, не, фу, как? Не, не съм. Аз умирам. Не съм си я пуснал, ей, що на там ще. Пусна си я. Не съм! Убил Георги. Две хъца съм. Гъмна okay. Го и не, okay. И не ми даде achievement, Returnto Sender. Окей, окей, гравела наистина много хубаво стои във въздуха. О, майко, наполовинка съм! Наполовинка съм, майко. Това го чух от слушалките ти. Не, но... Това беше от мен. Това беше от мен. Добре, хора! Last packet to dead. Хова сега, ще, понеже искам да пробвам да се бия срещу ето този пигмент, нали да какво ще стане. Айде да започвам. Хора, готови ли сте да видите speed bridge-ване? Speed bridge-вам! Yes! Speed bridge-вах към 10 блока. Who is the best? With game mode 1. Хой, и ото е дежави. Маняк, не съм толкова луд да ям истински жаби, ям желирани жаби. Викаш, че яш жаби, че яш, че ядеш жаби. Е, жаби, добре. Това беше за днес. Благодаря ви, че гледахте. Надявам се да ви е харесало. Приключвам видеото с едни много красиви шейдери на Майнкрафт, които правят играта невероятна. Чао-чао. До скоро и лека нощ.